Здравейте с Култура БГ и тъй като е петък, ние веднага се насочваме към обичайният ни петъчен киноафиш. Нашият интерес е свързан с един творец, който не е добре познат, смея да кажа, в общата представа, но много интересен. Ще говорим за него, свързано с премиерата на Последна нощ в Сохо и въобще неговите останали филми. Този човек се нарича Едгар Райт. Димитър Дъмнов и Благой Иванов са при нас, за да обсъдим неговото творчество, което сега ще се опитаме и да преведем, тъй като повечето от филмите не са преведени на български, това ще ни създаде известни тревоги. Но това няма никакво значение от гледна точка на факта, че Веселина Сариева след това ще ни гостува заради изложбата Бъдеще незабравимо, фаза 3. Да видим и какво ни подготвя днес Александра Гюзелева. Аз знам какво ни е подготвя, защото много харесвам Достоевски някакси. Здравей, Шани! Здравей, Дими, знам и съм сигурна, и без да знам, че харесваш, сигурна съм, че го... Без да си ми казва, че го харесваш, съм сигурна, че харесваш Достоевски. В редакцията на списание Култура, новият брой се намирам. Новият брой е посветен на 200 годишната от рождението на Достоевски. Утре, на 30 октомври по Стар Стил. Интересно ще ми бъде, ще си говорим с Тони Николов, главен редактор на списанието. Какви акценти поставя списанието в тази безбрежна тема, каквато е Достоевски, малко по-късно ще поговорим. Добре ти, ще отидем и до Пловдив, където е Влади Севов. Той е обсебен от джаза, нали така, Влади? Както винаги съм обсебен от джаза, но особено сега, в първия ден, в който стартира Пловдив Джаз Фест, неговото седмо издание, с три изключителни музикални вечери. Единствена препратка за сега ви давам с плаката зад мен, препратка към съдържанието, а цялото удоволствие за анонсирането на това съдържание ще оставя на Мирослава Кацарова, артистичен директор и основател на фестивала, с която ще се срещнем малко по-късно. При нас ще бъде и Невена Дишлиева Кръстева, за да представи един от съпътстващите фестивални събития. За сега толкова, както се казва, ако ви интересува още нещо, питайте. Ще питаме след малко обаче, като имаме малко повече време, тъй като ние тук в студиото трябва да си говорим за Едгар Райт. Не знам, не, трябва е силна дума. Бихме могли, и оттам тръгна разговора ни, да разкажем за Последна нощ в Сохо, предстоящо заглавие, което излиза. Да, да започнем ли от хронологично или първо с новия филм, как предпочиташ? Как го усеща, господин Иванов? Господин Дринов, какво ще кажеш? Ами новия филм. Новия филм, че е актуален. Новия филм да хвърлим една захранка, една царевичка в нашия язовир. Последната нощ в Сохо тръгва от днес. Филм, който беше отложен, мисля вече веднъж. Да. Филм, който е поредният типичен Едгар Райт, което обаче означава, че ще има и нови неща, защото той всеки път опитва да експериментира жанрово и да прави различни тематични и въобще и сюжетни заигравки с историята на киното. Специално този филм е много близък до 60-те, защото той е една своеобразна така, едно любовно послание към 60-те, не само по отношение на киното, но и на музиката, и на модата също така. Няма как да не се види лек автобиографичен елемент, защото главната героиня от дълбоката провинция се озовава в големия Лондон и трябва да се адаптира. Нещо, което и на него му се е случило в някакъв момент, когато той е имал амбиции от малка провинциална Англия се озовава в голямата такава, а след това вече и в Америка. Този филм е много близък до режисьори като Роман Полански, Марио Бава, Дарио Ардженто, дори Брайан Де Палма, защото се опитва да направи един реверанс и естетически, и сюжетно, и всякак към тези 60-тарски много класни жанрови филми, които се появяват. И криминалета, и мистерии, и джало филми, и свръхестествените елементи присъстват вътре. Но най-хубавото нещо, това, което и с Дринов си говорихме онзи ден, е, че всъщност не си говорихме онзи ден, а то май ще бъде излучено в други ден, няма значение. В един подкаст участвахме, че макар този тип филми понякога да изпадат в един собствен капан, който си слагат, така наречения синдром на златния век, романтизирането на миналото. Тук това е отправната точка на филма, но в процеса ние виждаме, че това романтизиране не винаги, а може би дори в повечето случаи, не е основателно. Това е една от любимите ни теми, ние често говорим за това объркване в съзнанието на хората. Лондон е един от най-големите градове на света, емблема, нали? Въобще на град, като кажеш, първо сещаш Лондон. И много хора смятат, че в последните години той така запада, вече не е онзи прекрасен Лондон. Нещо, което се случва и с нашата столица, едно време беше по-хубаво, по-свободно, беше какви хубави архитектурни такива забележителности, имаше, сега е гадно.
джентрификация, въобще пропадането на града, има такова едно усещане, че наистина едно време е било по-хубаво и Едгар Райт това му е отправната точка. И всъщност една от основните тези на филма е, че не е така. За този блясък и тези така розови мъгли, които ние имаме в съзнанието си, дебне нещо лошо, мистерията на филма. Още една тема, която е много наболяла за мястото на жените в обществото ни. Говорихме си за последния дуел и за Мито движението. Това е един филм, който е много про-феминистки, нека така го кажем, по най-добрия възможен начин, поне лично за мен, защото освен тези класики жанра, и които Благой каза, това е поклон към филмите 60-те, 70-те години британски, които повечето дори ние не сме ги гледали. Общо взето централен персонаж е жена, която отива в града, но не е за да покаже колко е величествена жената и как може да се оправи в ситуация. Така наречената кошене ритейл. Абе, внимайте, момичета, стойте си където ви е мястото, не дейте да ходите в големия град. Тук той обръща тези неща. Прекрасен филм, според мен, по всички параграфи. Нещо, което ще говорим сега за биографията му, поклоните към абсолютно всички, така, не абсолютно всички, ами много велики произведения, творци, но той е един от авторите, които не го прави просто заради самата препратка, а винаги успява да приплете тези поклони сюжетно и да разкаже адекватно своята история. Ако мога да го сравна с някакъв творец, това лично за мен би било Куентин Тарантино. Тарантино обаче работи в класически жанрове. Смело сравнение. Уестърн, драма, докато Едгар Райт е по-така вторични в кавички жанрове, които ние обичаме, и сега ще, може би, ще разгледаме някой от тях. Да, вие казахте, това е типичният Едгар Райт. Нека обаче обясним какво значи типичният Едгар Райт, тъй като повечето от нашите зрители не знаят какво е типичното за него, освен вторичните жанрове, които няма жанрове вторични, според мен, ако питате. Да. Човек с изключително богата култура е паралела с Тарантино, и аз мислях да го направя, защото и двамата много си чопват едно от всякъде. Реално те правят франкенштайнови произведения, но по свой начин, което, разбира се, вече е смисленото нещо, което създаваш авторство. При Райт едно от основните неща, които веднага правят впечатление, е движението. Тоест не само вътрешно кадровия монтаж, който за него е някаква фикс идея понякога, но и начина, по който си композира кадрите, и това, че всъщност монтажът е своеобразна драматургия в всяко негово произведение. Може без диалог той да покаже неща, които в рамките на секунди да ни пренесат от един тон в друг тон, от едно действие в друго и от едно място на действие в друго, което е изключително майсторство. Той още като студент се опитвал наистина да владее монтажи. До голяма степен това е основната му сила. Разбира се, другото, което е много важно при него, е диалога. Той е много диалогичен. И това, което също той много често го изтъквал, е, че той казва: моите филми са като троянски коне, защото жанра е нещо, което тълпата ще се ще застане около кони и ще се впечатлява от това колко е величествен и зрелищен и епичен. Но в този кон са скрити идеи, неща, послания, много често дори и социални коментари, които всъщност са сърцето на неговите филми. Това го има и в филма Shaun of the Dead, който... И може би не е един от по-известните му филми. Това всъщност който... е първият му голям хит. Shaun of the Dead, който излиза преди, може би, близо 20 колко години. Да, това е филм, който повечето хора първосигнално възприеха като пародиен филм на... Шон от мъртвите, да го преведем, примерно, е лежаво. Кажем, да, макар че... Аз то... ще превеждам през цялото. Първосигнално се възприема като пародия на жанра, но всъщност самия Райт казва: аз не пародирам тези жанрове, това не са пародии, това са валентинки, аз обичам тия филми. И си лечи колко голям поклонник е и на Сам Рейми, и на Джордж Ромеро и прочие. Е, ма прави го с чувство за хумор. Точно много, така, неговата врътка е следната. Той казва така: самата апокалиптична ситуация, в която отзовават героите, е абсолютно 100% сериозна. Това, което не е сериозно, са тези два персонажа на преден план, и през тях е пречупен въпросния апокалипсис, затова ние го виждаме смешен, забавен, абсурден, кретенски, в възможно най-креативния смисъл. И разбира се, филмът е безобразно забавен, но също така е безобразно кървав. Той е много, много филм без свян в най-добрия смисъл. И то в един момент не ти прави впечатление голямо кървищата, които се лечат, защото вече става карикатура. Е забавно. Не говорим, че хорора и забавното винаги са вървяли ръка за ръка, особено за зомби филми. Благой ще каже някакво негови любими. Нещо, не знам дали го спомена, дали го пропуснах, много важен елемент за
за творчеството на Едгар Райт, което винаги трябва да присъства, когато кажем типичен филм за Едгар Райт. Той много добре работи и с музиката, точно като Тарантино. Аз даже се изхвърля и по БНТ ще кажа, че той е по-добър в използването на музиката. Чисто драматургично използва песните. Не просто сложени така за илюстрация, ами той монтира върху тях. Те са мета-коментар на случващото, поне за Shaun of the Dead. Има една много популярна песен, Zombie Nation, може би се казва. Е такива препратки, които феновете могат да усетят, но по никакъв начин няма да ти развали усещането, ако не си запознат. И наистина монтира музикално, дори в най-сериозния му филм, който не знам, ще стигне време за него да кажем. Какво беше за Дулана? Baby Driver? Ти щеш да превеждаш. Там всичките преследвания са монтирани на музикални произведения. Той работи много с сториборд, разбира се. И това, което каза Дринов, е абсолютно вярно. Горещи палки може да споменем също. Горещи палки всъщност е филма, който следва Шон от мъртвите. И е отново същия модел, само че пренесен в провинциална Англия. Защото Едгар Райт си казва, бе, той е писал сценария за горещи палки в продължение. Това не се води трилогия, в крайна сметка. Трилогия, е филм, който той 2 години го подготвя само като сценарий. Той си казва, ние в Великобритания нямаме кой знае какви традиции в полицейските филми и затова всъщност е доста повлиян от неща като Мръсния Хари, Смъртоносно оръжие, този бъди коп поджанър, който е. И резултатът е също толкова колоритен и политне коректен, колкото и предишния филм. И отново, да, отново много добра работа с камерата и с диалога и с уникалните типажи, които са на екран. Не, страхотни актьори на първо уникални място. Уникални типажи, които са олицетворени от най-добрите актьори и най-добрите мутри в британското кино. Нека да кажем, че той е много така, добър приятел с... с Саймън Пек и с Ник Фрост. Те започват работа съвместно. Те са приятели в един сериал Space, където може да видим всички така теми, които вълнуват Едгар Райт, още в Зародиш, което после развива. Само една любопитна тривия за трилогията да кажа, доколкото си спомням, тя идва, защото в един от кадрите на Шона Дадет се появява сладолет, определена марка, и след това е във втория филм. И в трите филма се появява определен сладолет, различен така. И закачат се. Да. Затова е своеобразна трилога, но все пак е с партньорство с Едгар Райт и с Саймън Пек и с Ник Фрост, извинявам се. И затова може да се погледне като своеобразна трилогия. Да, тук е момента да кажем и трети филм, който е Край на света. Пак с почти същите актьори, пак в една абсурдна, екстремизирана среда. Край на света е всъщност финала на тази сладоледна трилогия. И понеже става дума, нали, това все пак са и комедии. Повечето комедии на Запад са много статични. Те са толкова отекчителни по начина, по който са конструирани, чисто кинематографично, че направо удивително, че изобщо този жанр още съществува. И според мен, ако комедията може да е жива, тя живее именно чрез такива филми, при които имаш смесване и на жанрове, и на, разбира се, отличимия стил на Райт. В Края на света пък е филм, който е силно вдъхновен от Джон Уиндъм, от нашествието на крадци на тела, но всъщност темата му е много, много човешка. Какво става, когато едни приятели, които са отрасли на едно място, се завърнат и се почувстват като абсолютни странници, което се случва предполагам на всеки от нас. И другото, което е като коментар тук е, че обикновено брандирането на различни вериги, ресторанти, кръчми и прочее, води до някакво обезличаване своеобразно, което те също го отчитат това нещо като присъствие тук и разбира се това извънземно нашествие е просто някакъв катализатор на това. Прекрасна жанрова препатка. Естествено има и разбитите мечти на тези вече не младежи, едно време са си мечтали, а сега са просто киселичичко, като нас. Победа да коментираме филм. Те са по-едри обаче, не дейте така. Има време. Ние сме по-фини. Вие сте по-фини, моля ви се, не дейте така. За себе си даже не говорите. Да остане време за най-добрия филм. Остава ни време, спокойно. Пропускаме Baby Driver за сега, защото аз смятам, че това е най-малко интересен филм, колкото и да е страхотен визуално, но да кажем за Скот Пилгрим. Тъй като Скот Пилгрим наистина може би е най-добрият му филм на този етап и е адаптация по популярен, много популярен комикс. Той е, на Скот Пилгрим е нещо като, да, това е Baby Driver на Майкъл Майерс и така, тук е много хубав майтап има вътре. Да, но... ще пуснем и Скот Пилгрим, няма страшно. Да. Но това му е наистина най-успешният и прият от критиката филм. Като сериозен, това трябва да бъде дразнещо, защото отново имаме това пренебрежение към жанра, което говорим. Просто защото не си хорър или фантастика, веднага те прави по-добър, което е нередно, но иначе е прекрасен филм за гледане и за изживяване.
Просто е най-забравимия му филм, може би така пешеходния му филм, въпреки че има страхотни неща. И Примка с чувство за хумор, какво повече от това? Докато Скорпион Вин, което вече виждаме на екрана, е нещо друго. Той е почти като някаква енциклопедия на нърдията. Той е всякаква поп-култура вътре наблъскана по всякакви начини, обаче толкова добре е ловена, защото той очевидно самия режисьор е нърд. И го е, много, много добре го е претворил това чрез персонажи и чрез начина, по който всичките възможни закони и правила на нърд киното присъстват вътре. Каква музика излиза? Да, аз подбрах не случайно на този култов отказ. Наистина е, може би, най-раздвижения му, може би най-музикалния му и може би най-монтажния му филм. Силно препоръчвам и наистина се опитайте предразсъдъка да го пренебрегнете, за да не пренебрегвате филма. И понеже правим по комикс, много така творци са се опитали да пренесат комикса на екран, като запазят част от неговата същност, идентичност на хартиене носител, на отделните клетки, на начина, по който излиза диалози. Някои се провалят така с гръм и трясък, други по-успешно. Но аз смятам, че това е най-добрата визуална презентация на идеята на комикса като цяло на екран. Визуално е съвършен с всякакви заигравки, визуални, литературни също изкачат. В комбинация с този френетичен негов стил, ясно изразен, нали, с монтаж, който Благой каза, прави този филм специален, но отново не е визуалната част хубавото нещо, а тази проста човешка история за едно момче, което е влюбено в момиче и драмите, които всички ние изживяваме да стигнем до нея или да не стигнем в крайна сметка. Да, и тук е една скоба за нещо, което не сме го подготвили като покритие, но смятам, че е хубаво да се каже. Един доста средняшки филм като Ant-Man от MCU. Да. Е филм, който трябваше Едгар Райт всъщност да го режисира. Беше и много-много дългогодишно подготвен проект. В крайна сметка той остана като част от проекта под формата на сценарист. И въпреки, че филмът е режисиран от някакъв там друг режисьор, когото никой не знае, когато гледаш филма, самата драматургия на филма вече съдържа в себе си Райт. Можеш да видиш тоя динамика и тоя стил и тоя диалог, който наистина превръща самото действие на говорене почти в екшън. Това беше знака, че ние няма да видим нищо различно от Марвел, колкото и да ни го пакетират такова. Нищо, няма жалко и да видим. Беше, защото той заедно с Кевин Файги, това беше така информацията, която се появи, заедно са работили по създаването на тая вселена. Не просто той ще прави Ant-Man, а дейно участва в идеите как ще се развие тая вселена, която така разби бокс офис рекорди и сега всички се опитват да претворят. Жалко. Жалко, но крайна сметка той да си прави неговите филми, това е предостатъчно за нас. Благодаря ви, че бяхте наши. Ще осъществим доста суров преход към Фьодор Достоевски. Александра Гюзелева е на линия заради новия брой на списание Култура, посветен на 200 години от рождението на гения. Да, Дими, заедно сме вече с Тони Николов, главен редактор на списание Култура, основна тема Достоевски, безбрежна тема Достоевски, огромна тема. Кои са акцентите, които вие слагате? Може би да започнем от вашето въведение към броя, в което е озаглавено пак Достоевски. В този случай това пак Достоевски ми помага един руски такъв народоволец, те го наричат критик, Николай Михайловски, година след смъртта на Достоевски, вече се подготвя събрание съчинението и той пише тази статия, която се казва така пак Достоевски, наричайки го, определяйки го като жесток талант. Едно прозвище, което дълго му лепва, огромен, безмерен талант, няма как да не се връщаме. И тъй като тази 200 годишна в момента фокусира вниманието ни, утре, по стар стил, това е пишело на кръщелното му свидетелство, по нов стил на 11 ноември. Целият свят като че ли си задава въпроса как четем Достоевски, как го препрочитаме, как той присъства в живота, присъства ли въобще в съвременния свят, където все пак се четат по-малки романи, а неговите романи са огромни, безмерни и въпреки всичко, да, те като че ли влизат, ние сме разделили някакси броя между анализа на литературата и присъствието му примерно на театралната сцена в киното, нали, има и тези инвенции, защото присъствието наистина е много важно. Само ви питам, според вас едно ново младо поколение чете ли Достоевски? Оказва се, че да. Убеждавал съм се на панаири на книгата. Виждал съм, нали, млади хора с неговите книги. Изглежда, че и тези обема на многото страници не е неопределим, когато става въпрос за такава литература. Между другото, нещо такова се е случвало между двете войни в Германия, където млади хора са го четели. Дори било непрепоръчително младеща чете Достоевски. Имало много екзистенциални сривове, защото неговото творчество предполага и тези въпроси. Но
Ако говорим за композицията, ние се опитахме да си отговорим въпроса, кое прави Достоевски толкова голям писател? Кое? Вижте, биографично две-три обстоятелства. Едното е едни 5 минути в живота му. Става дума за прочутата несъстояла се екзекуция на Семеновския площад на 22 декември 1849 година. Тези 5 минути всъщност идва указа на императора, който го помилва, но до него хората са разстреляни. И целият живот, ако погледнем и романите му, княз Мишкин говори за тези 5 минути. Тази тема се връща в Кроткия мъж. Тя присъства в Братя Карамазови. Казва, че мисленето на Достоевски е за това, че той получил живот. Живот се е върнал като дар при него и той трябва да разбере какво е това. Дори каторгата, казват, той като важен опит, 10 години, не е толкова важна, като че ли тези 5 минути. Как го оползотворява той, този дар, за който говори? Ох, как го оползотворява. Иска да го върне по някакъв начин към хората, струва ми се, и той го казва в дневника на писателя на няколко места. Второто нещо е, разбира се, френският философ Рене Жирар има отказ от една непубликувана българска книга, негова много важна. Той твърди, че точно по вашия въпрос как го връща, че всъщност и творчество на Достоевски, и неговата философия, защото той е голям мислител, като че ли се разделя между съществуването и подземието. И това е една друга голяма тема. И подземието не е просто тези записки от подземието, просто един текст. Буквално. А подземието е тъмната страна на човека. Той е узнал прекалено много неща. Той е познал тази тайна на несъстоялата се смърт. Познал е, каторгата е видял другото лице на човек. Всичко това, което се разгръща в това, което Михаил Бахтин нарича полифония в неговите романи, всеки един от героите е автентичен, важен, със своя глас и не е лесно да бъде опроверган. Не е лесно да се опровергае Ставрогин, както не е лесно да се опровергае или Иван Карамазов, или Альоша. И ние много често изследователи, читатели се питат, а кой всъщност герой изразява всъщност гласа на Достоевски? В интервюто ни с режисьора Стоян Радев, автор на едни знаменити драматизации на по братя Карамазови и Снегирьов, на една сюжетна нитка, той казва, че всъщност най-интересно именно това. Да видиш, че проследена дори една нишка, тя ти дава нещо много важно за творчество на големия писател. И през Бродски поглеждате през към Бродски, към това е едно много интересно. Не много познато в България, а ми се струва важно. Бродски се опитва да си отговори на този прочут въпрос. Достоевски парите, игралното, хазарта. И казва, вижте, за този човек 6000 рубли са били голяма сума. Нали, за онова време става въпрос, да. А всъщност знаем, че към камината, поне в Идиот Полита, една много по-голяма сума, нали, между 1000 и 1 милион. Така че едва ли не е само това, но той се опитва да покаже как изведнъж от малките детайли израства много големия писател, като Бродски, който по-скоро в една друга линия, той харесва по-финното писане, нали, споделя до някъде критиките на Набоков. Достоевски прекалено небрежно върви понякога напред и напред, просто клокоча един вулкан, за който говорихме, който не се вписва в това добро, изящно, леко писане, нали, в никакъв случай. Каня нашите зрители да станат и читатели на вашия брой, извън темата, основната тема 200 години отражението на Достоевски. Още много интересни интервюта, както и критика може да се прочете в броя. Но имате също така много интересна рубрика «Дебати». На къде отива Европа? Ние поддържаме с текстове, които са важни в момента, особено от големи европейски автори. Въпросът на къде отива Европа е въпрос отправен от един много голям алжирски френскоязичен писател Буалем Сансал. За съжаление, той не е превеждан на български. Има една много мрачна негова книга «Европа 2084», мисля, че беше, където той също се опитва и задава едни много добросърдечно ги поставя меко към своите приятели европейци. Той казва, аз съм пише от една опожарена земя, където мина едно бедствие, и той има предвид ислямизма, онова, което се случва, и казва, от тази земя аз не съм оптимист за онова, което се случва при вас. И вие трябва просто да разберете моята тревога и тревогата на хора като мен, които обичат Европа и са до някъде европейци по културата си през Средиземноморието. Ще прочетем и това, да видим какви отговори ще получим на този въпрос. Сигурно няма категоричен отговор на къде. Не, но, както казваш, един голям френски мислител Левинас, понякога въпросите са дори по-важни от отговорите, защото сме си ги задали. Много ви благодаря. Дими, толкова от нас по тази огромна тема. Достоевски. Не беше никак малко, но разбира се, темата е практически бездънна за Достоевски, но колкото толкова и говорим за Достоевски, винаги е добре, както и винаги е добре, когато ни гостува Веселина Сариева. Поводът е изложбата «Бъдеще незабравимо», фаза 3. Какво ще рече това
Веселина, добре дошла на първо място. Много се радвам да бъда тук, Дими. Благодаря ти. Здравей. Разкажи ни за заглавието, за изложбата, за всичко, което предстои да се случи и тази вечер включително. Да, Бъдеще незабравимо е една мултижанрова ситуация, която аз стартирах септември месец и ще продължи до декември месец. Тя има 6 фази и по някакъв начин, не мога да кажа, за мен е един вид опус, включва различни неща, изложби, текстове, включва една документална видеосерия, библиотека, въобще най-различни разговори, инициативи, дискусии, които минават през различни теми, които са интересни за българското съвременно изкуство. Когато говорим българско съвременно изкуство, имаме предвид творби от 70-те, 80-те години до ден днешен. И основно съм се фокусирала върху творби, които са в колекции. Като се опитвам, това е една среда, която създавам между автори, колекционери, теми, пространства. За мен пространствата са много важни. И общо взето от Пловдив през различни места, Търново, Габрово, Варна, София, Шабла дори и така нататък, преминаваме като един делфин, съгмуркаме, излизаме от водата и засягаме различни теми. Като първата изложба беше за дълбоката история на българското съвременно изкуство, за индивидуализма, типичния български индивидуализъм, за институционализацията на тялото. Това беше първа фаза. Така най-общо ще го кажа. Имаше изложба в галерия Сария в Пловдив, в галерия Русита, един изложбен жест и галерия Лан Монев. Втора част представляваше една видеосерия, която снимахме с Влади Севов из България през цялото лято, където направихме един мапинг на съществуващи интересни пространства. Серията е налична в интернет, в YouTube канала на Фондация Отворени изкуства. Идеята е да се запознаем с автори, с места, артистични общности. И тази тема беше за общностите. Сега темата, която разглеждаме в трета фаза, е темата за нещо типично, търсим нещо типично за българско съвременно изкуство. И така, според мен, опитайки се максимално да синтезирам какво е това типично нещо за българско съвременно изкуство, мисля, че е до голяма степен ирония, самоиронията и един специфичен български хумор. Има една творба, която за мен е много специфична и показва това българско нещо, това българско типично да, ама не, което е една творба на Нетко Солаков. Единия в една стая, единия бояджия боядисва черно, зад него другия боядисва бяло. Но ти не знаеш дали първият е този с черното и после е другия с бялото, или първият е бялото и после е черното. Кокошката или яйцето. Да. И общо взето тази тема, тази фаза ще представи тип творби, които показват този специфичен български хумор, който е свързан с действителността, в която живеем. И така, тя ще бъде основно в София. Ще има една изложба основна и един изложбен жест. А прави впечатление, че ти с новите си проекти, не само твои, но те си големи, навлизаш и още по-сериозно в София, което е прекрасно. Какво предстои в тази посока? По принцип, да, и Фондация Отворени изкуства, която ръководи галерия Сариев, ние имаме присъствие тук, но то, да кажем, е било някакси невидимо. По-невидимо, отколкото е в момента, сега е просто по-осъзаемо. Сега деца казва така, да. Стъпваме с име. Както знаете, винаги съм се интересувала от нетипични пространства. Дали края на улица от Еспайси в Пловдив, дали Пловдив през 2004-2005, когато не беше толкова секси място. Дали алтернативна карта на Пловдив, алтернативни места, Аджасан Махала или Кино Космос, или въобще какво ли не, не мога да назова вече всички места, през които преминахме през тези години. И сега съвсем естествено се случи, че женския пазар. Аз живея на женския пазар. Имам местенце там от, предполагам, вече 10 години почти станаха, в едно скулптурно ателие на Димитър Бойков, един важен български скулптор от миналото. И изведнъж просто към мен дойде едно предизвикателство 2019 година. Един инвеститор, който строи много нетипична сграда на женски пазар. Това е българин, който живее в чужбина и на 5 години е напуснал България, но иска да опознае България. И опознава България през правенето на неща.
Ами много интересно как. Стигнахме до изложбата Under the Construction и, ние всъщност виждаме и българската реалност. Да, това е сградата. И реално те се свързаха с мен още когато сградата започна да се строи, защото той просто иска да разбере повече за България, да се свържи за него. Женския пазар е много специално място и мисля, че се намерихме, защото и за мен женския пазар е много специално място, което то по някакъв начин ми е и малко пловдивско место, не знам как да го кажа, с тази цялата мултикултурност. Ами да, едно от най-хубавите места в София женски пазар, как и най-любимите магазини за всеки, който обича арабска кухня, например. Да, задължително. Да, много е секси местото. Супер. И въобще е место, където се срещат различни култури, различни етноси, различни социални групи, което е интересно. И общо взето... Дали... Как са ме обирали хубаво на женския пазар, доволен да остане човек толкова майсторски. Нали? И различни култури, да. Да, много бях щастлив, защото майсторски, абсолютно. На световно ниво, мога да кажа. Еми, така е, има всичко. Има всичко слабо. Не, наистина, има това всичко. Е едно живо място и така както трябва да бъде, както и в Пловдив, така и София има своите такива ключови места, без които просто няма дишащо сърце един град. Има си хас. Еми така е, да. Ние виждаме, и както виждате, сградата е ръждива, ние виждаме и доброто и лошото. Супер, точно така. И изложбата, да, която ще се открие до вечера, се казва Under the Construction. И имам удоволствието да те покана. Покани ето една официална покана. Много ти благодаря. Да. Under the Construction, аз ще си нося на откриването. Разбира се, очевидно, да. Трябва да запазим своите глави цели. Да, това е една работа на Стефан Николаев. Изключителен. Да. Която казва, дали, как, нали, ние носим тези каски. Няма да се сложа, защото ми е огромна когато глава, конструираме. Аз не мога да влезе в никакви шапки. Но... Аз съм макроцефал. Не. Да. За всички става. Да, добре. Всяка глава. В колко часа да нахълтваме към изложбеното пространство? От 2 до 8, като ще имате възможност само днес да видите изложбата или утре да се запишете на тур, тъй като, както казах, пространството се строи все още. Ние, строителният надзор в последния момент ни съкрати изложбата от месец и половина на 2 дена. Еми, редно, така да че не ето, си виждате, много. Случват да. Се специални неща, когато в България че хората започнат да правят ремонти. Да, ама не е положението. И аз приех предизвикателството и ще може да видите творби, които са в колекции. Мисля, че само една творба не е в колекция. Ще може да опознаете какви неща се колекционират, което е също така поощряващо и се показва, че хората колекционират съвременно изкуство. И ще може да видите това интересно място, което предстои да бъде място за култура. Показваме творби на Правдолюб Иванов, Лъчезар Бояджиев, Нетко Солаков, Стефан Николаев, Нина Ковачева, Самуил Стоянов, Иван Мудов, Стела Василева, Зоран Георгиев, Камен Стоянов, Михаил Михайлов, надявам се не изпускам... Това, което чуваме, е най-доброто от съвременното българско изкуство. Няма какво да се лъжим. С някои, да. Разбира се, не всички, но част от най-доброто. Да, автори, които се занимават с тази тема и са се занимавали с тази тема през различни години за ирония, самоирония, хумор и така, и парадокс, български парадокс и... Мисля, че ще е интересно. Да. И имаме другата седмица един изложбен жест с творба на Даниела Костова, чиято творба също смятам, че много добре се вписва в този целия наратив. Тя ще бъде представена в галерия Структура. Така че за нас това разширяване, приятелство и тази карта е много важно да приобщаваме наши колеги, тъй като галерия Структура работи и репрезентира Даниела Костова и много се радвам, че успяхме да направим това сътрудничество. Много ти благодаря. На добър час. Приканим и нашите зрители да... Моля ви, заповядайте. Със своите сертификати, разбира се. Моля ви, се, задължително защото иначе малко за каските, нередно. За каските ние ще се погрижим, каските, така че... От тях да, каските, от вас сертификатите. Точно така. Благодарим ти, може да поздравиш. Влади Селов е на пряката ни линия. Влади, здрасти. Няма отърване, нали? Ето, поздрави. Плоди. Ето и той маха. Супер. Толкова е хубаво всичко. Влади, ти си, за да ни разкаже за джаз феста в Пловдив, който, вече казахме няколко пъти, е с огромни звезди и богата съпътстваща програма. Както обикновено, с огромни звезди, макар и в трудна обстановка, седмото издание на джаз феста ще се случи, за да направи още един преход. Може да припомня на Веси Сариева, че докато пътувахме по локациите
В България слушахме често джаз в колата, дори артисти, които са гостували на Пловдив Джаз Фест, като Джошуа Редман, като Джейсън Моран и така нататък. Но сега да се обръщам към събеседничките ни. Мирослава Кацарова, артистичен директор и основател на Пловдив Джаз Фест, Невена Дешлиева Кръстева, която ще ни представи една от съпътстващите прояви. И така, обръщате се към публиката. Вълнуваме се, че и тази година ще успеем да сме заедно и програмата, въпреки трудностите, е именно тази, именно коя. Трудностите са неизбежни в период на пандемия. Да кажа първо добър ден и аз. И да благодаря изключително много на Българска национална телевизия, че винаги е с нас и ни помага, така че да разпространяваме джаз културата в България също. Пловдив Джаз Фест започва днес и ще продължи до 31 октомври в ситуация на пандемия. Много тежка криза, която е съпътствана и от политическа криза, тъй че никак не ни е лесно, но ние решихме, че изобщо няма да се даваме на обстоятелствата и ще продължим да работим в името на каузата, защото много дълбоко сме убедени, че джазът и изкуството ни спасяват в тези дни, в тези тежки изпитания. Дори изпитанията по някакъв начин са вградени в съдържанието, тъй като някои от артистите имат и социални послания в своята музика. Точно така е. Вече успяхме да видим в предаването посланията на Антонио Санчес, който е свързан с Бед Омбре, това е неговото турне, и с една реч на Доналд Тръмп, срещу която той прави въпросния албум от 2017 година. Сега турнето му, което е премиерно, се казва по същия начин и той всъщност показва отношението си към мексиканците емигранти в Съединените щати. Същото прави и Тана Алекса, неговата съпруга, която утре вечер заедно с него ще бъде на сцената на фестивала. Тя направи албума Она, който пък показва отношението и към жените емигрантки в Съединените щати. Така че ни чака една наистина много силна и вълнуваща музика утре вечер, а тази вечер още повече. За мен лично, защото е концертът, който е продуциран от Пловдив Джаз Фест, нещо, което ние обичаме да правим през годините. Така започнахме и през 2015 година с 4 дами пеят джаз, сега 4 млади дами пеят джаз. Елена Сиракова, Лека Цанкова, Мирослава Тодорова и Едит Унджиян, заедно с маестро Васил Спасов. Ще чуем до вечера филмовите песни, които те ще интерпретират по един нов, съвременен, различен и много свеж начин. Вече мога да го кажа, защото бях на репетицията им. В неделя ще завършим с концерта на брат Мелдао, понеже споменахте Джошуа Редман. Двамата много често си партнират, но този път брат Мелдао ще дойде с прочутото си трио, което е Джеф Балърд и Лари Гренадиер. Така че ни очакват наистина много силни концерти в рамките на Пловдив Джаз Фест. Напукна всичко, а освен тях ще има и съпътстващи събития. Тази вечер ще връчим голямата награда за цялостен принос към джаза и към музиката на Томас Пространов, един гигант в музикалната журналистика, както и на Джаз FM Радио, които пък навършиха 20 години и са в качеството си на единствената джаз медия в България, която помага на цялата общност абсолютно безусловно. Утре е майсторския клас на един много неконвенционален български джаз певец Павел Тързийски, който ще ни срещне с неговото вокално изкуство в бар Контрабаса, а в неделя от 17 часа ще бъде и представянето на книгата на Олга Токарчук в галерия Джуркови, за което вероятно Невена ще разкаже повече. Непременно Невена ще разкаже повече. Вие я въведохте от мое име, така че хайде разкажете повече защо според вас в един джаз фест има място за представяне на книга на Олга Токарчук, чувствителния разказвач. Моите благодарности на първо място са към Мирослава Кацарова, разбира се, която освен прекрасен вкус за музика, умее да извлича и най-доброто от литературата. Има наистина усет за това, коя е тази литература, която допълва музикалните послания на нещата, които тя прави с целия този фестивал. Олга Токарчук е наистина, бих казала, спасителна за днешната ситуация, за пандемичната и въобще за тази ситуация на озверяване и ускотяване и, как да кажа, всички лоши неща, които хората изкарват от себе си, защото това е книга, която те обръща навътре, прави те по-чувствителен към света, към посланията на света, който в крайна сметка е добър.
начина по който го възприемаме би могъл да се интерпретира различно, но това е книга, която ни обръща към себе си, един към друг, една покана към повече емпатичност, към виждане на другия и си мисля, че наистина е книга, която е супер важна в днешно време да бъде четена и да стига до повече хора. Така че съм благодарна наистина, че сме в този контекст на фестивала. Вие ще я представите заедно с Ина Иванова в галерия Джуркови в Пловдив. Точно така. Ина Иванова е една от първите чувствителни читателки на тази книга. Човек, който наистина разбира нейните послания и мисля, че ще се получи един добър разговор, въпреки цялостната обстановка. Още нещо, което допринася за цялостната чувствителност към фестивала и една изложба, която можем да наблюдаваме, влизайки в пространството на Дома на културата? Да, всяка година имаме изложба и за щастие тази година ще можем да видим плакати за джаз, така се нарича изложбата, защото става дума за световното триенале на сценичния плакат, от който имаме възможността да разгледаме плакатите специално за джаз. За нас те са изключително важни през годините, защото вярваме, че през визията музиката може също да бъде изразена и по един много стилизиран, интересен начин да се съдържа посланието и на музиката в плаката. Благодаря и за вашия, не знам дали стилизиран, но стилен начин да поднесете информацията за Пловдив Джаз Фест, на който се очакваме да ви срещнем вас всички, които сте в студиото и мнозина от зрителите на Култура БГ. От днес до неделя Пловдив Джаз Фест. Заповядайте. Благодаря ти, Влади. Има си хазане заповяда всеки любител на джаза на това изключително събитие. Ние се прехвърляме към Русе, защото Русенската опера представя премиерно тази вечер мюзикъл за деца и възрастни Принцесата и Свинарята. Спектакълът е от 7 вечерта в зала Филхармония. Приказките приспиват децата и събуждат възрастните. Затова и едните, и другите са добре дошли на спектакъла. Точно тази приказка, която е по Андерсен. Знаете, че Андерсен обикновено цял живот пише за възрастни. Либретото е на така наречения дядо Пънч. Едно много сериозно либрето с едни много... Всяка дума има поне едно 3-4 значение. Този спектакъл е много навременен, защото основната му идея е това, че в днешно време, а явно не в днешно, защото приказката е отдавна, хората предпочитат изкуственото пред естественото. За да подчертая основната идея, художникът Вяра Гунева избира постмодернистичния подход във визията на спектакъла. Тя е изградена на предела на сянката и много силния футуристичен цвят, който ни отдалечава от натуралното. Музиката за спектакъл е композирана от Юлиан Слабаков. Ще изпълним на живо за пръв път в България в този вид, този мюзикъл. Юлиан Слабаков се е справил превъзходно по един изключителен начин с отношение към жанра, с всичките нужни елементи като танци, като песни, като настроение. Изобщо музиката следи приказката и я обогатява, прави я още по-красива, още по-романтична и това, за което пък режисьора Делайда Якимова говори за изкуственото и естественото. Музиката много, много ярко го пресъздава. Мюзикълът «Принцесата и свинарят» е навременен и много необходим в репертуара на Русенската опера, която има традиции в поставането на спектакли и за деца. Смятам, че точно това е нашето призвание да успеем да отворим вратите на операта, вратите на това интересно наше изкуство за публиката, най-вече за малката публика, която, убеден съм, след време ще прояви приемственост и ще докара и техните деца. Много е важно в тези, как да кажа, тревожни времена, малко от малко да се поотпуснат хората, да разберат, че света не е съсредоточен само в черното и мрачното, а има и много интересни и светли краски, на които трябва да се радваме и да обръщаме внимание. Постановъчният и солистичният екипи се надяват да предадат енергията, която са акумулирали по време на репетициите и към публиката тази вечер. А очакванията на всички са мюзикълът «Принцесата и свинарят» да има дълъг сценичен живот. Ако
ако има вакцинирана публика, разбира се, ще има и дълъг сценичен живот, което задава някои въпросителни. Но това не ни интересува, тъй като сме в удобната и любима наша форма на рецепта за култура. Юрий Дачев е тук при нас. Преди да говорим за неговото предаване, да му пожелаем успех. Понеделник той има премиера, за което благодаря. Искаме да кажеш благодаря. Няколко думи все пак. О, с голяма радост. Премиерата е Юдина Ела на сцената на Смолянския театър. Текста, драматургичния, събрах от творби на един много известен в своя си край автор Константин Канев. Константин Канев е прекрасен писател и това, че самия той никога не е имал амбицията и как да кажа, никога не се е блазнил от това да бъде под прожекторите, го е съхранило. Да, прекрасни текстове, някои от които, позволявам си да твърдя, са на равнището на най-доброто в българската литература. Текстове, които ни разказват за историите на родопския край, за злото, за възприемането му, за стоицизма, с който хората от този край го посрещат. Беше ми голямо удоволствие да работя и върху текста, и с актьорите, които са там и които ме чакат, надявам се. Еми, има си хас на добър час от сърце, Георги. Не се съмняваме и да се надяваме скоро и да гостуваш в София, за да... Надявам се и аз. Не, че не може да бием път до Смолен, но все пак ще има и гостуване. Да. Надявам се и тук да дойде. А какво можем да гледам утре в рецепта за култура? Започвам с един проект «Животът е по-силен», се казва той. Негов автор е един иконописец, Деян Костов. Всъщност той е в процес на създаване на тази инсталация, която ще бъде монтирана близко до София, някъде около Костинброд. И ще бъде от лицата на тези 110 000 деца, които са се родили в България по време на пандемията. Неговата идея е да покаже, че и в тези черни години, в това време на несигурност, животът наистина продължава, напомня за себе си чрез тези деца, чрез радостта и надеждата, която носят. Другият разговор, който могат да видят нашите зрители, е свързан с една книга, събрала актьорски изповеди. Книгата е «Актьорски откровения», представя Людмила Дякова, главен редактор на списание «Кино». Тя е свързана, сборникът е свързани с 75 годишната на това прославено отдавнощно списание. И в книгата са лицата, думите, вълненията на някои от най-изявените актьори на средното и младото поколение в нашето кино. И накрая, третия акцент, който избирам, юбилейната изложба на Генчо Симеонов. Един човек с неизтощимо чувство за хумор, въпреки своите респектиращи 90 години, първата картина в неговата изложба той е озаглавил «Добро утро, утро» и това само по себе си е показател. Да, и един наистина много дълбок творец, който всички ние много обичаме, на добър час, утре, да гледат рецепта за култура, да не се помайват нашите зрители, както се казва. Благодаря, Дими. Благодаря ти, че беше тук. Ние още една част от програмата на БНТ ще представим. Тази събота в БНТ представя от 9 вечерта по традиция. По БНТ едно ще бъде излъчен филм, посветен на Патриарх Евтимий. Сценарист и режисьор е Димитър Шарко. В ролята на Патриарх Евтимий се превъплащава актьор Любомир Бачваров. Участват още великотърновския митрополит Григорий и историкът професор Пламен Павлов, които разказват по-подробно, дето се вика, за личността и делото на патриарха, кадрите на Царевец, манастирите Света Троица, Килифарски манастир и импресиите от природните кътчета край Търново са дело на оператора Николай Илиев и дрон оператора Иво Чумаков. Има личности, които стават загадка за нас, въпреки че през целия си живот слушаме думи и самите ние говорим за тях. Такава ярка и неразгадана личност е патриарх Евтимий. Малко факти знаем за този велик българин. Повечето разкази за него са легенди и предания. Чуйте думите, с които Григорий Цамбла го описа в похвално слово за свети Евтимий. Не е ли много повече достоен за похвали Евтимий, изпълнител на неведомите тайнства и съпричастник на апостолската слава, свещеник на велика жертва? Гледайте утре филма за Патриарх Евтимий по БНТ 1 от 9 вечерта. Сега няколко наши предложения за вашето културно обогатяване в днешния ден. Тази вечер от 19 часа на сцена ДНК в НДК можете да гледате спектакъла «Woman».
Концепцията е на Марион Дърова, която получи наградата ИКАР 2021 в категория съвременен танц и перформанс. Марион Дърова е завършила философия и театрална режисура, по-късно се насочва към хореография. В Woman ще видите и Мартина Апостолова. Мартина Апостолова е театрална и киноактриса. За ролята си във филма Ирина получи множество награди и беше обявена за европейска изгряваща звезда на Берлинале през 2020. Звуковата среда в представлението е на Александър Евтимов Шаманчето. Woman чрез видео и танц изследва понятията пол, идентичност, желание, тяло и роли. В Благоевград, в драматичен театър Никола Вапцаров, от 19 часа се играе портретът на Дориан Грей по едноименния роман на Оскар Уайлд. Режисьор е Стайко Мурчев. През 2020 представлението получи 3 номинации за наградите ИКАР. За водеща мъжка роля на Севар Иванов, за поддържаща мъжка роля на Александър Хаджи Ангелов и за авторска музика на Петър Дондаков. През октомври театърът направи жест към своята публика, като предложи намаление на цената на билетите за всички зрители, които са ги закупили до 10-то число на 10-тия месец. Портретът на Дориан Грей е последното представление от програмата озаглавена 10 до 10. Утре в зала България ще се състои поредният концерт, с който нов симфоничен оркестър отбелязва своята 30 годишнина. Формацията е създадена през 1991 от музикалния критик Юлия Христов. В първия концерт на нов симфоничен оркестър солисти са били Кремена Ачева флейта, Борислав Йоцов кларинет и Димо Димов пиано. Утре на сцената ще излезе отново Кремена Ачева, този път под диригентството на Борислав Йоцов. Другата солистка ще бъде Ваклина Райчева, арфа. В програмата са включени произведения на Волфганг, Амадеус Моцарт, Ралф Вон Уилямс и Антонин Дворжак. На 31-ви приключва кинолитературният фестивал Синелибри. В неделя от 19 часа в Френския институт и от 20 часа и 15 минути в кино Люмьер можете да гледате канадско-ирландската продукция «Моята година» с Селинджер. Главните роли са Маргарет Куоли, Сигърни Уивър, Дъглас Бут. Млада писателка мечтая за литературна слава, докато в ежедневието си се опитва да се справи с задълженията като асистентка в агенцията, която представлява великия Селинджер. Единственият и досег с писателя са писмата, които получава от почитателите и на които тя трябва да отговаря, че Селинджер не желая никаква кореспонденция да достига до него. Как ще се развие този сюжет, ще научите, ако гледате «Моята година» с Селинджер. Вчера започнахме да ви показваме номинациите за литературната награда на Перото. Наградите ще бъдат връчени на 2 ноември от 6 следобяд в литературния клуб в НДК. Вижте сега номинираните в категория дебют. Аз съм Биляна Генова и книгата «Чакам в кафенето» е моята първа книга с разкази. Номинацията за дебют е винаги стимул и кураж да продължиш да пишеш. Това са истории, които разказват за светлата страна на живота. В живота има случайно-неслучайни срещи и случайно-неслучайно една от историите завършва тук, в Перото. Казвам се Емилия Милчева, журналист съм от 34 години и това е моята първа книга с разкази. Книгата е истинска, защото от много време исках да разкажа истории. Надявам се тези истории да ви хвана, защото в тях има много реалност. Винаги ми се искало да разкажа човешка история и ето, че го направих с тази книга. Отворя първата ми стихосбирка, в която съм събрал стихове, писани през последните няколко години, които въпреки, че са доста разнородни, смятам, че успях да обединя в едно концептуално цяло. Бях много приятно изненадан от номинацията. Считам тази номинация като признание за творческият труд, който съм полагал през всичките тези години. Това беше от нас за днес, пък и за цялата седмица. Желая ви невероятни събота и неделя, а в понеделник, денят на будителите,
или първи ден след Хелоуин, кой както го преценява или преценя, както е модерно да се каже, ще ви очакваме в това студио в 11 часа. Сега останете с новините на БНТ.